Здравейте отново с всяка сутрин. Сега продължаваме с жива връзка от Народното събрание, за да разберем какво да очакваме. Там днес репортерът ни Димитър Патарински вече има готовност да се включи. Митко? Добро утро! Доста оживено в парламента в първия ден на месец юли. Виждате и зад мен парламентарните репортери са се събрали, но не да посрещнат изгрева на юлското слънце, а очакват тук да дойде премиерът Бойко Борисов. Завъртя се малвата, че премиерът Борисов е на председателски съвет при Цецка Цачева, така че очакваме, а когато приключи съветът при председателят на 43-тото народно събрание, да видим дали премиерът Борисов наистина е в кабинета и ще участва на председателският съвет. Другото, което можем да кажем, че днес от 12 часа, всяка първа сряда на месеца, блицконтрол премиерът Бойко Борисов и четиримата вицепремиери Дончев, Калфин, Кунева и Бъчварова ще отговарят на депутатски питания. Иначе предстои днес народните представители да одобрят седмичната си програма. По-интересното в нея е Кодексът на труда. Между първо и второ четене вносителите излязоха с общ законопроект, който днес се очаква да бъде приет. Ключовото в него е промяната и въвеждането на еднодневни трудови договори, свързани с селскостопанската работа, разбира се, отпадането на графиците за отпуски и воденето на трудово досие, както и това, че вече няма да могат да се губят отпуските, които не са взети и са при един и същи работодател. Разбира се, очаква ни днес един интересен парламентарен ден. Напомням ви, че в 12 часа е блицконтрола. Всичко по-интересно може да видите в програмата на канал 3 на живо. Сега се прехвърляме към Милена Янинска. Милена, към теб. Много ти благодаря, Митко. Останете, уважаеми зрители, с канал 3, дори след като всяка сутрин приключи, защото ще продължим да следим на живо всичко актуално, което се случва там. Сега продължаваме с коренно различна тема – любовта. Религията на любовта, суфи философията и един истински дервиш, български Васил Тосев. Какво ни разказа той за този начин на живот, ще разберете сега от следващото видео и репортерът ни Мариана Торманова. Какво означава да си дервиш? Дервиш означава преди всичко човек, който е влюбен в Бога. И човек, който вижда Бога във всичко. Тоест, той е влюбен във всичко. Това е човек, който преди всичко не се взима на сериозно. Знае, че всички сме излезли от едно место и всички ще отидем на това място пак обратно. Тук сме за малко, като едни малки деца, които са излезали от вкъщи да си играят вън и чакат да ги повика родителя. Това е нашата игра. От кога датира суфи течението и какво представлява? Суфи течението общо взето не е датирано. Казват, че винаги е съществувало, винаги хората са усещали, че им липсва нещо. Усещат някаква връзка, която е била загубена и винаги търсят как да я възстановят тая връзка. Затова са излезли доста практики, като зикъра, като въртенето, които помагат човек да възстанови тази връзка. А тази връзка става тогава, когато човек спре да мисли. Т.е. този непрекъснат поток от мисли намалее и се получи една пауза. В тази пауза именно се получава връзката и затова тези хора са били отдадени на аскетизъм, не натрупани на печалби, на богатства, а единствено преследват възстановяването на тази връзка с Божественото. Каква е основната идея на суфизма?
Основната идея на суфизма е любовта между хората. Да знаем, че всички произлизаме от едно и също място, да няма различия между нас. Затова и Мевляна Джалелидин Руми, призивът му е: ела, ела, който и да си, дали е езичник или на огъня се кланяш, или неверник, дори да си пристъпил своите обети хиляди пъти, ела, нашата врата не е вратата на отчаянието. Ела такъв, какъвто си. В този орден Мевлеви са имали достъп всички хора. Без значение каква е религията, произхода, няма никакво значение. Всеки е бил добре дошъл там. От кога има дървиши в България? Дървиши в България има от... В Пловдив има едно мевлевите хане, което е от 1411 година. Т.е. повече от 5 века. А може би и преди това. Само, че имената надали са били същите. Така или иначе, хора, търсещи връзката с Бог, е имало и ще има. Още от сътворението на света до ден днешен и предполагам, докато света свърши. Имената може да се минат, но този стремеж към Всевишния няма да секне никога. С какво практиките в суфизма са по-различни от тези в йогата и другите духовни течения? Практиките наистина са малко по-различни, но целта е една и съща. Както в йогата се казва, че йога това са временни паузи в непрекъснатата циркулация на ума, тези паузи наричаме йога, така и дървишите правят този танц с въртенето, за да разредат мисловната дейност и да се получи точно тази пауза. Тъй като въртенето винаги е обратно на часовниковата стрелка, а мисълта се заражда по часовника. Тоест, когато ние се въртим обратно, мисълта започва да разрежда и е възможно да настъпи тази пауза между мислите. За това ли се прави самото въртене? Какво представлява то всъщност? Да, разбира се. Точно за това се прави това въртене. И точно когато настъпи тази пауза, настъпва и тази връзка с Божественото. Какво представлява любовта за вас? Любовта е нещо, което няма как да бъде обяснено. Любовта не е нещо, което може да се обясни. Любовта, това е самия живот. Тоест, ако ние имаме дори една представа за любовта, значи в нас любов няма. Любовта е едно всекидневно отдаване на Божественото. Всекидневно. Трябва постоянно човек да бъде в този контакт. Ако това нещо го има, тогава има любовта. А иначе повечето хора казват, че обичат, но обичат своята жена, не някоя чужда, своя мъж, не някой чужд, своите деца, не някой чужди, своята страна, не някоя чужда, а ние сме едно. Всичките сме от един човешки вид. Няма никаква разлика между нас. Всички тези изкуствени граници са създадени хората да се раздалечат, а не да се сближат. Това вече не е любов. Освен с любовта, имали ли сте съприкосновение с болката? Тя ли ви подтикна да тръгнете по този път? Болката е ли по-скоро купнежа към нещо, което е било загубено отдавна? И усещаш една празнина, която се стремиш да я запълниш, обаче тая празнина не може да бъде запълнена. Хората я запълват с какви ли не неща? С хазарт, с пиене, с цигари, с жени и тем подобни, с преследване на богатство, почести и така нататък. Обаче тази празнина никога не бива запълнена до тогава, докато човек не се откаже от всичките тези глупости и не се центрира навътре в себе си. Тогава вижда, че всичко това, което го е търсил, то вече е било в него. Той не го е загубил, но е мислил, че го е загубил. Просто трябва да отпаднат всички търсения и тогава това, което е търсено, изгрява само. А вие защо тръгнахте по този път? Какво ви накара? Поради същата причина. Купнеш. Купнеш към нещо, което то не може да бъде назовано, няма име. Но усещаш, че има нещо, което липсва. И започваш да го търсиш тук, там. Това са хората. Дервишите са хора търсещи. Буквално приведено това означава и дервиш. Да върви от врата на врата. Как минава един ваш ден? Разкажете ни, с какво е по-различен от този на останалите хора? Моя ден започва сутрин около 5 часа с най-вече йога практики, дихателни техники,
с въртене и след това си отивам на работа след 2-3 часа. Работата може да бъде, няма никакво значение. Дервишите работят всякакви неща. Важното е да отделят известно време за самоусъвършенстване. Също си правят така сбирки, на които се въртат, пеят зикир и така. А вие какво работите? Как изкарвате прехраната си? Преподавател по йога. Но дълги години бях управител в оръжейен магазин. И тогава пак се занимавах с тези неща. Професията не пречи на това нещо. А как се храните? Има ли нещо по-специално във вашето меню? Не, няма нищо по-специално. Хапвам се само, че по-малко. Така както наблюдавам, напоследък хората ядат в пъти повече, отколкото им е необходимо. Нужно е да се яде много малко количество. Не е нужно хората да се тъпчат. Може би, понеже и храната е некачествена, затова се изяждат тези големи количества, с което се задръства и стомаха, мислите стават лениви, човек става ленив и оттам тръгват доста проблеми. Аз самият също съм ги имал. Бях 110 кг, много дебел, много болен, отписан от медицината. И постепенно с тези практики нещата се нормализираха, без каквато и да е лекарска помощ. Напротив, точно обратното, докато бях ориентиран към медицината стандартната, нещата само се влошаваха. Когато се обърнах към йога, имаше рязко подобряване на здравословното състояние. Бих казал, за около няколко месеца всичко се изчисти. А само здравословни храни ли ядете или си позволявате от всичко? Не, ям всичко. След като го има. Но пак трябва да се избират неща, които са все пак по-здравословни, по-чисти. Но иначе нямам каквито и да е ограничения в храненето. А какво ще кажете на всички хора, които са недоволни от живота си и се чувстват нещастни? На тях ще им кажа, че особено в България, ходил съм в други страни, виждал съм хора, които са много по-зле. Трябва да са щастливи за това, че имат един ден. Тоя ден им е даден за самоусъвършенстване. Не да се оплакват, а да се стремат да станат по-добри, да направят нещо за другите и за себе си. Оплакването е губене на време. Тотална загуба на време. По-хубаво да направят нещо, вместо да се оплакват. А вие имате ли си някаква специална техника, за да се чувствате щастлив? Нещо мъничко, което правите извън софийските техники и така нататък? Не. Просто съм си щастлив. Човек, ако усеща някаква липса на каквото и да е, той не може да е щастлив, постоянно търси. Но когато вече усетиш, че няма какво да търсиш, нищо не ти липсва, всичко, което имаш, ти е достатъчно, тогава вече няма никакви проблеми. Приключваме с един съвет за щастие. Не се оплаквайте, а направете нещо за себе си. Предлагам ви и ви пожелавам наистина днес да бъде ден, в който правите много хубави неща за себе си, а ние се разделяме до утре точно в 7 без 5. Сега продължаваме с Яна Моисеева, която ще ви казва от тук нататък на всеки час най-новото от страната и света. Яна, продължаваме с теб. Мистериозна полицейска акция се извършва в момента на женския пазар в столицата. Какво се случва там? След малко в новините.